ден пореден. Днескашното говорене е на тема да не си стоим в яката зона, да излезем извън нея, да излезем дори в студеното, да не се притесняваме от това, че може да не е студено, може да настинем и така нататък. Просто трябва да бъдем по-силни, да действаме въпреки волята си, мозъка си, защото той ще намери причина да ни откаже 100, 200, 300, 400, 500 пъти, но ние не трябва да се поддаваме. Трябва просто да действаме повече. Затова ви призовавам днес, дори в това кофти време, излезте, разходете се, потренирайте малко, дори и в зала да отидете, въпросът е да се раздвижите. Да не стоите на мекичко, на топличко само, защото това не разнежва. Прави ни по-слаби, а това не води нищо хубаво. Това е за днес. Призовавам ви просто да излезете много извън зоната си на комфорта. Чао!